До преди 15 години беше, някакси аз си спомням, че се гледаше доста така с... Някакси не беше много престижно да кажеш, че снимаш сериал в телевизията, защото може би качеството на сериалите тогава е било такова и то беше телевизия. Не ти като го видиш, виждаш, че това не е кино. Но последните 10 години нещата се смениха доста драстично. И някакси киното влезе в телевизията. Аз съм Верислав Павлов, актьор. Познавате ме от някои сериали по български телевизии. И последно време филм, който излезе, беше Вездесъщият, преди това Лошо момиче и, да кажем, сериалите Откраднат живот и Порталът. Темата за социализма, според мен, е тема, за която трябва да се говори. Защото има много недоизказани и нерешени неща. Това е едно на ръка за хората, които сме оживели малко или много. А пък за поколенията, които не са оживели, задължително да знаят. Да знаят истината. И тя то не е черно-бяло. Аз затова някакси нямах никакви притеснения относно Портала, защото там не се представя черно-бяло. Няма носталгия или както и не се съди някакси така просто на едро. Просто беше един много по-различен живот и хората трябва да го знаят, младите хора трябва да го знаят. Че беше един много по-различен живот. Много по-несвободен, аз това мога да го кажа смело. В смисъл, така, трябва да се говори за тия неща. Кой си ти сега, бе? Стига, бе. Общуване с Татяна Лолова е... Какво ми е дало? Е просто незабравим опит. И една среща, която беше много, с много симпатии. Даже мога да кажа с любов от двете страни. И съм много щастлив, че това се осъществи, защото ние някакси се запознахме така... Запознахме се и започнахме да контактуваме покрай Вездесъщият, който тя беше гледала и много харесваше. И много искаше да работи с този екип. И някакси това се случи, защото те, нали, се и така и Мирамар се погрижиха специално тази роля да я има и съм много щастлив и... Да. Беше много, много голям опит. Бегай да гледаш. Манифестацията, бе? А, да. Не се отивам. Айде да го обмениме това, Боже. Чист. Абе, Догарю, кое време? Касата затвори. Защо това трябва да го има? Защото това е начин да си обясним живота ни и да си обясним как живеем, какво правим, какво вярваме, откъде идваме, на къде отиваме, за какво се борим и някакси искаме ли и можем ли това да го правим заедно. Защото иначе няма как да стане. Така че... Това е, да, част от българска култура. Това е БНТ. Домът на българското кино. Слушайте и подкаста Домът на българското кино. Впечатляващи истории от снимачната площадка. Епизодите са достъпни в големите платформи за подкасти, както и на сайтовете на Българската национална телевизия.